зънита влиза с гръм и трясък. Какво пък е това от челото и от блясък? Сякаш хвърлиха ми в очите пясък. Има на главата си самолетна писта, направо обира армията от 300. Короната е моя, да бе, да, отивай да си пишеш домашното сега. Клипове си показа дупето, аз съвсем скоро се е учила на гарнето. Нескопосано твърква с малкия си багажник, маце да си купили нов чурапогашник. Платана ми се струваш, да, но не от Луцифер, а от стари господа. Стига с този роботизиран глас, Сузи, твой се за матурата седми клас. Word.